Днешният разговор е продължение на епизодът ни Съзърцания в неговата по-активна форма, вита актива, а именно деянията. Каква е разликата между труд, производство и действие? Днес заедно с Валентин Калинов и Стоян Ставро ще деяним по темата с известни забежки в посока работа ли е грижата и разликата между държавните служители и тези в бизнеса. Приятно гледане! Как сте, момчета, в тази понеделник вечер? Подготвени ли сте за съзърцание или за деяние? Аз спа. Трябва да се събудя. Смисъл, но се надяваме, като влезем в спора, да ми дойде тонус. Стояне, от 10 дни сме си говорили с тебе на подкасти, така че очаквам да си насъбрал енергия и деятелство. Добре. За да се включиш. Валя ще се включи. За да се спас, защото, после, виж, като се дигни кръвното. Аз и Варил, днеска сме от един и същи отбор. Така, да, че... ще има заговор. Момчета, днеска чакаме да продължиме всъщност нашата мини поредица, която беше за, нали, контемплативния живот спрямо деятелния живот. Тоест, днеска искахме вече да отидем към някакви неща, които ние правим, работим, градим, създаваме, вършим и така нататък, а не само размишляваме. Как да се опитаме да направим прехода от предишния епизод? Мисъл, как да го завършим с това, което финиширахме миналия път? Може би един простичък начин да започнем е да кажем, че от една страна контемплативния живот и съзърцателния живот сякаш се отдалечава от света и се опитва да търси вечното, универсалното, неизменното, онова, което е в покой, битието с главно Б, например, или Бога. Докато обратно на него има един точно противоположен модус на ангажиране, на скъсяване на дистанцията със света, на постоянно вървене по посока на света и взаимодействане със света. Един модус на битие и един модус на мислене, който е ангажиран с тревогите, копнежите, страховете и очакванията на този тук свят, взет в неговата тукашност. Като по тукашност аз имам предвид предметите, действията, игрите, ако щете, всички занимания, които дефинират по един или друг начин човешкото същество и които в крайна сметка стоят в основата на това, което една от големите философки на 20 век в една от забележителните книги, писани през миналия век, а именно Vita Activa, или това е немското заглавие, Vita Activa или за деятелния живот, българското заглавие е Човешката ситуация, такова и английското, имам пред Хана Аренд, описва като онези условия, под които е даден живота на земята на хората, и в някакъв смисъл тя вижда като основа за един тип мислене, практическо, политическо, който именно по това се разграничава от метафизическото, дистанциращо мислене, което винаги е било ангажирано с вечното и неизменното. Не, аз може да фана тая думичка, където през цялото време исках да ангажира. Значи, как света ни ангажира, ти използва в последното изречение. Нали? Реално активният живот е начина, по който този свят, в който живеем, ни ангажира със себе си и ни превръща в част от самия него. Нали? Ние вече не сме трансцендентния взор от някъде горе, една коза гледа света, както миналия път четохме. Ами вече сме той свят, дето го гледа и се гледа, той си има едно взаимодействие, има едно ангажиране. И нещата стават, така да се каже, с залог. Нали, като залога е собственото ти присъствие в света в някаква степен. Тоест не е трансцендентно, а е иманентно присъствието ти вече. То е част от това, което се случва в света около теб. Ти си ангажиран с него. В някаква смисъл вече си много по-голяма степен субект. Нали? Съзерцанието те десубективира и те пръща в част от цялото. Затова е еко до голяма степен, докато активният живот, деянието е нещо, което вече изисква от теб да се държиш като сила. Айде, ако не субект, то поне като сила, която има някаква тежест в случващото се. Тоест оттам, нали, освен властта, идват много други понятия, нали, които като политически, юридически и прочее, но идват и най-вече нещата, свързани около отговорността, също така. Но по-нататък може би ще стигнем и до нея, защото, нали, това наистина е вече друг режим, в който се изисква от теб да бъдеш субект и да стоиш зад себе си. Нали. Добре, т.е. тук вече боравиме с нещата, които всъщност ти взаимодействаш с физическия свят и с хората около тебе, практически.
не толкова с физическия свят, в смисъла на някаква физическа природа, макар че разбира се и тя играе своята роля, колкото с предметите и със света на артефактите, в които ние сме въвлечени и в които ние намираме своето собствено място. Аз Стоян е абсолютно прав, когато казва, че в случая ние не съзерцаваме света като някаква тоталност, като някаква неизменност. Ние не се интересуваме от вечните и неизменни универсални принципи, които ръководят познанието и така нататък, а ние сме този свят. Ние сме въвлечени в него, ние сме родени в него, и ние освен това имаме една постоянна отговорност да предаваме този свят на онези, които не престават да идват. Защото всъщност нашия човешки свят се характеризира с това, че той е постоянно разтворен между раждането и смъртта. Те са двете генерални условия, под които се дава човешкия живот. От една страна има една поредица от постоянно подновяващи се идвания в този свят, хора, които влизат в този свят. От друга страна има една постоянно подновяваща се поредица от отшествия, от излизания от този свят, хора, които излизат от света. И ние сме заключени по някакъв начин в този кръговрат, в тази циркулация на живота и смъртта, и имаме като основен въпрос на нашето собствено съществуване и на нашата екзистенция как да намерим собственото си място в света и как да намерим собственото си присъствие в тази постоянна динамика на идване и отиване, която изглежда откакто свят светува дирижира човешкия свят. И най-интересното е, че нито едно от двете не е действие. Нито раждането, нито смъртта. Те са събития. Тоест, те някакси, събитията, които отключват или заключват активния живот, реално не са действия. Да. Макар ще това е имало чужди действия, не за да може да се случи това събитие. Имало е чужди действия на хора, които са преди нас и хора, които са ни предали този свят. Да живееш в света не означава просто да си въвлечен в аферите на този свят. Да живееш в света не по-малко означава да предаваш самия свят и да не спираш да го предаваш на онези, които идват след тебе. Ти може да го предаваш по много различни начини. Разбира се, може да го предаваш чисто възпроизвеждайки се биологично. Може да го предаваш под формата на някакво знание, на някаква наука. Може да го предаваш под формата на някаква техника, на занаят, който предаваш. Може да го предаваш под формата на институции. Всъщност институциите и обичаите са това. Те са предаване на някаква световост на света. Но така или иначе ти имаш тази отговорност да предаваш този свят. И това е фундаментално условие, под което човешкият живот се дава. И нещо, което ни прави хора. Ние предаваме нашия човешки свят, за разлика от животните, които нямат, първо нямат свят, но и нищо не предават. Те си предават гените. Те си предават гени. Не е малко, не е малко, но... но не е действие. Цяла игра си е това, да. Това, е не, това са зарове обаче. Там се хвърлят зарове, може да влезем и в съдбата, между другото, и гените. Аз предавам да влизаме в съдбата. Да. Няма действие. И ако е действие, то е инстинкт. Между другото, действието е свързано с голямата тема за свобода, трябва да кажа. А не след като има субект, който е отговорен, и с вината. Така че действието отключва всички теми, нали, на практика. Съзерцанието ги затваря. Да. И ги приключва. Бре, ние обаче споменахме в началото Хан Аренц. Искаш ли все пак да направиш едно представяне на това, което тя прави като разделение? Да. Аз действително признавам си... много съм повлиян от нея и тя наистина е мислителка, която съм изключително фасциниран от начина, по който тя анализира и мисли изобщо. И действително човешката ситуация е една книга, която препоръчвам на всеки, който е изкушен не просто от философията, а изкушен изобщо от чудото на мисленето. Действително това е една от най-забележителните книги, писани през миналия век. В тази книга Хан Арен дефинира три фундаментални човешки дейности, които изгражда това, което тя нарича човешка ситуация, но заглавието Human Condition може да се преведе и като човешко условие, т.е. условието, под което човешкото е възможно и, както няколко пъти вече казах, условията, под които човешкият живот се дава на хората. Едно на тези три условия съответстват три фундаментални човешки дейности. От една страна съответства това, което Хана Аренд нарича labor или
труд. Условието на труда е самият живот. Това е онази дейност, която е дейност на тялото и е свързана с... Тя е циркулираща, повтаряща се и е свързана с постоянното възпроизвеждане и отговаряне и удовлетворяване на жизнените нужди. От друга страна, втората дейност е онова, което Хан Аренд нарича work, на български е преведена като произвеждане. И тя е свързана, Аренд казва, с неестествения характер на човешкия свят. Тоест, че човешкия свят от край до край се състои от артефакти, които хората са произвели и които по някакъв начин изгражда техния свят. Затова условието на този, на тази втора дейност, на която тази втора дейност отговаря, е самата световост на света. Света разбран именно като съвкупност от дела и от особено много артефакти, които едновременно свързват и разделят хората в тяхното всекидневно битие и общуване. И на трето място, дейността, която е par excellence присъща на човешкото, е онова, което Хан Аренд нарича action, действието, разбирано преди всичко като социално, като политическо действие и като реч, като живо слово. Условието, фундаменталното условие, на което отговаря тази дейност, е родеността. Факта на човешкото раждане и факта на човешката множественост в света. Едно прочуто изречение на Аренд казва, че хората живеят на земята, а не човекът с главно Ч. Да бъдеш човек, тя цитира едно старо определение от на древните, означава да бъдеш между хората. Inter homines esse. Тоест, действието е именно онова, чрез което политиката става възможна. Има политика, защото има действие, а действието е пряко свързано с раждането и с способността на човека да започва наново и да поставя начала, да инициира промени в този свят, да въвежда своята множественост в множествеността на света, да среща други гледни точки, да взаимодейства с тях, да спори с тях, да печели съюзници, да създава врагове, да диалогизира, да интерактира, да приема различни позиции на антагонизъм или на коалиции. Това е онова, което изгражда политиката и което за Хана Аренд е par excellence човешкото в човека, политическото, новото, роден раждащото. И тук, между другото, на мен, нали, в момента, в който запознах с тия три разделения, почнаха ми изкачат много въпроси. Главно свързани с, нали, смисъл, ясни граници ли имат тия неща? Сега не знам, Стояне, ти дали имаш някакъв очевиден прочит на цялото нещо, но аз фалирам още на първата точка, трябва да съм честен. В смисъл, от гледна точка на револвиращите дейности, които позволяват да имаш живот. И те са описани като нещо, което по-скоро, нали, трябва да намерим начин, по който да се освободим от тях. Да се освободим от тях, така че да имаме повече време, най-основно за тази трета по-възвишена дейност, нали, по-скоро политическото, или съответно занимаваме, може би, с изкуство или там за други социални дейности и така нататък. Това е по-човешкото нещо. Докато ни да ходиш и да сечеш дърва, примерно, е някакво долнопробно нещо, едва ли не. И на мен това ми е много странно, защото особено пък през такива дейности, аз познавам лично и аз съм един от тях, нали, като хора, които се интересуват от такива повторяеми действия, които също носят стойност. Може би не в социалната сфера, но носят индивидуална стойност, която пък само по себе си може да бъде пренесено в социалната сфера. Нали, примери доста, нали, смисъл, всеки един от нас прави някакви такива револвиращи неща, живот и здраве си чистиме вкъщи, нали, с някаква повторяемост, нали, може би готвим. Ако някой има деца, сигурно се грижи за децата. Прочее. Тоест, защо това нещо е с прочит на негативна конотация? Ами, и тези неща наистина вътре ли са? Стояне, искаш да кажеш нещо? Аз мога да го кажа, мога да кажа следното. Имам чувството, че това, което ти казваш,
е по-скоро един поглед на Вита контемплатива спрямо Вита актива. Защото, така започва и книгата на Аренд, от край време всъщност съзърцателният живот е бил онзи, който определя активния живот като ненужен и излишен. И дори тогава, когато действието е било еманципирано и евентуално философите са твърдели, че на действието все пак може да му се вярва и може, нали, то да бъде прието като нещо по-висше, труда, всичко това, което е свързано с полезното и с необходимото, винаги е бил абсолютно шкартиран, като второстепенен, долнопробен и така нататък. Позицията на самата Аренд обаче не е такава. Напротив, тя казва, че именно този натиск и дисквалификация на Вита актива от страна на Вита контемплатива, тази ясна субординация и иерархизация на теоретичното, което е много по-значимо, много по-забележително, това е самата сърцевина на човешкото. Аристотел казва, че най-висшия живот е живота на философите, т.е. съзърцателния живот. Това замъгляване води до там, че вътре в самата Вита актива някои неща се замъгляват, като под някои неща се има предвид произвеждането и труда. Напротив, Аренд казва, че всъщност труда е базата, труда е основата, за да се изгради нататък живота като споделен живот между хората. Защо? Защото именно труда, разбиран като физическа активност, ни свързва с земята. Тя разсъждава в един малко по-историческа перспектива, макар че по нейно време, разбира се, механизираният труд от 19 век е естествено завоевание на човечеството. Но така или иначе, трудът е онзи, който осигурява оцеляването на индивида и оцеляването на вида. Така че тази биологична непосредствена даденост на човешко, като биологично, е благодарение на труда, не на произвеждането, не на това, което постига определен резултат, а именно на онази дейност, която е постоянно циркулативна и която възобновява и държи в движение жизнения цикъл. Е, може би и на двете е продукт. В смисъл, очевидно, нали, ти без да продължаваш да правиш брашно, нали, няма да имаш опция да можеш да построиш необходимите механизациите, защото да не продължаваш да правиш брашно-брашно. Мисля, те и двете неща помагат да се маха от това нещо. Но на мен е тук, само да се пробвам да го адресирам, мен тук това, което ми се губи, ако утре автоматизираме всичко, нали, ето, утре идва там AGI, идват мамата си трака, фабрики, неща и прочее. И всичко, което, дори нещата, които аз описах, готвене, чистене, отглеждане на деца и така нататък, ще създадем перфектната автоматизация по точни линии и прочие роботи, които да го поемат това нещо. Според мен това не е желан свят. В смисъл, ако ние премахнем всички тези неща, така че ние сме само там или Вита контемплатива, или много политически с тоги и така нататък, ние когато няма да имаме никаква такава револвираща дейност, която да ни отнема от времето и от ангажираността с физическия свят, в смисъла на това, което боравиме, предмети и така нататък, ние губиме нещо. В смисъл, и не съм сигурен, че. Точно е така. И затова само наистина едно изречение. Не, ще ме слушаме, няма проблем. Стоян, разговор ще се. Не, извинявай. Просто в предговора Аренд започва с изстрелването на спътника в първия спътник, който хората изстрелват. И там има едно изречение, цитирам по памет, което тя казва, че ако ние в един момент завладеем Луната или се разселим на други планети, това няма да е човешки живот. Защо? Защото няма да имаме земя. Защото земята е фундамент на човека, а трудът е това, което ни свързва с земята. Да. Исках да ти кажа за това, дето револвираш, го използва така много. Всъщност това, което револвира, нали, се превръща в навик обикновено. Тоест, тая повторяемост на определени действия създава в един момент норма. Фактическото се повтаря и тези действия създават някакъв ред. Да. Тоест, това са много важни действия. Те така стабилизират света. Тоест, нещата, които се повтарят, са много важни. Реално те в никакъв случай не бих казал, че са нещо по-просто. Те може да са по-просто, ама не в лошия смисъл на думата, от политическото действие, макар че и в политиката има неща, които се повтарят, изборите. Нали, изборите са и не събития, които са револвиращи. Нали? Така, като ходиш на избор, някой ходят почти през месец на избора. Нали? Това какво е? Револвиращо. Нали? Това е готвене в кухнята ли? Тоест не е въпрос дали се повтарят. Повторението е нещо много добро. Макар че някои повторения и навици изглеждат като чалгата на действията. Нали? Всички ги плюят, но ги слушат. Тоест това не е проблем. Чалгата, нали, може да се мисли иерархично, чалгата на действията, но може да бъде и просто слушана като навик. Нали? Тоест не е проблем. Нали? Макар че някой може да се направи на
от куртуазия към, нали, иерархията, но така леко така дистанциран от този вид действие. Той за мен е, това, което ти постави специално като акцент, револвиращия характер на труда, да речем, и на производството, нали, тези консумативи и активи, които ти поддържаш, нали, за да можеш в един момент... Но активите е второто нещо. Да, активите вече е следващото нещо, да произвеждаш. Но въпросът е, че това е една опростена пирамида на масло, ако щеш. Нали, по същия начин, той може да има някаква иерархия, но има някаква основа. Uh-huh. Нали, смисъл, основата на пирамидата по-ниско ли е от, както, нали, Валю каза, земята не трябва на хората. Това, че е по-ниско, означава ли, че тя не е толкова ценна от повърха на пирамидата? Казваш, да. Само че, смисъл, моят коментар не е свързан конкретно с това нещо. По-скоро аз адресирам това, че се поставя, че ние да си отделяме времето за това нещо. Не, че продукта на това действие не е важен. Нали, то очевидно, трябва ни храна, трябва, нали, да се случват тия действия. Те са основата. Да, смисъл, няма как. Въпросът е, че полагането на труд за това нещо, спрямо полагане на време, нали, за участване в политическия живот, конкретно в този прочит, е сложен като много по-нишо от политическия живот. Храната прави борбата. Нали така? Да, идеята ми е, че, нали, ние очевидно ги искаме, но ако се покрият тия неща по друг начин, а не с нашето деятелство, нали, с ръце, нали, да отиваме да го правим. Не мисля, че има субординация. Наистина, защото не случайно труда е поставен в основата, защото той дава, отново казвам, условието, първото условие, в което човека може да го има, и това е условието на самия живот. Труда е ангажиран с потребностите на човека, с нуждите на тялото. Труда е труд на цялото тяло. То е активност, с която ние се даваме на този свят и ние сме свързани с земята. Така че той просто е една димензия, но даже бих казал фундаменталната димензия на вита актива. И в този смисъл, напротив, даже Аренд, по-нататък и в книгата това се вижда, иска и дори да го еманципира и да покаже по какъв начин е възможно човека да се труди, а не онова, което се нарича animal laborans, т.е. трудещо се животно. Възможно е... Фабер е второто, после. Да, но възможно е, нали, човека да се труди. А между другото, това, което каза, нали, смисъл беше свързано и може би това, което казваш, че труда е свързан с мъките. И ти казваш, че ако някой наспре да, ако направи така, че не е нужно да се трудим, няма ли да ни освободи от някакви мъки и ние да живеем по-хубав живот? Има ли го това като въпрос в това, точно, което казваш? Точно обратното питам. Да, не, това го провокираш, компрометираш това, че, нали, всъщност ние ще продължим да се трудим без да го разглеждаме като мъка, защото на нас не е кеф, нали, някаква естетизация на този труд, който в някаква степен изглежда, нали, като мъчение, нали, да раждаш мъки, нали, т.е. да се бориш за живота си, да, нали, не си в рая там, нали, да решавам или нямам се тая, нали, ако доста работиш, нали, влизаш в рая по този специален критерий, но, нали, в общи линии, ако те освободят от физическите ти ангажименти, нещо, този ангажимент, за който казахме, че активният живот има в базата си, т.е. да оцеляваш, нали, тогава няма ли да е по-хубаво? И ти казваш, доколкото разбирам, и няма, хората пак ще се намерят някакви, почват да шият, да ходят на някакви хобита, ще превърнат онова, което е било, ще готвят, нали, ще ходят на... Макар че може би няма да се налага да готвят. Но той готвенето е такова нещо. Кое? В смисъл, какво нещо? Точно те, дето уши мъка, а всъщност не е. Точно така, да. Идеята ми е, че те няма да отидат да готвят. Ако отиваме в крайния вариант, в който аз ти описам, всичките тези неща, които са работа, нали, те могат да се автоматизират. Могат, но въпросът е дали ще, защото това са различни модалности. Нали? Едно е, друго е какво може и какво трябва. Нали? Смисъл, въпросът е, че ще могат те в един момент, окей, ще могат, но това дали ще стане. Съгласен съм. И дали съгласен ще трябва да стане, по-скоро, дали ще е сдлъжен някой друг. Нали, тук по-скоро въпросът е, ако хората решат да се връщат към тези неща, нали, те тогава били ли са наистина маловажни в смисъл на самото им извършване? Нали, тогава защо просто вместо да готвят, нали, ето идва тук робота, който е направил яден, защо не отиде и не се занимава с политика още 2 часа? Мисъл, нали, това е по-висшето нещо. Нали, не е ли редно тогава на това да си удариш времето? И според мен не, защото от тези дейности изкачат и други неща, които не са само естетически, а според мен са свързани с социалното и с политическото. Защото голяма част от работата на хората, според мен, е все пак свързана с това да работиш с други хора.
почти всяка длъжност е свързана с работа с други хора. Може да е през ръка, може да е по някакъв начин, но почти винаги работиш с други хора. И най-базовото формиране на някакви общности не се случва на някакъв абстрактен форум някъде, а се случва на две места, на работа или в бара. И съответно ние искаме да кажем, окей, няма да случва на работа. Еми тогава малко става проблемно. Според мен това е ключово социално място, където хората могат да намерят връзка с хората около себе си. Ти звучиш като Маркс, бе, човек. Еми, зависи, след това политически. Еми, не, зависи каква е работата. Uh-huh. Във всеки случай хората биха могли да осъществят връзка, ако работата предполага те да могат да осъществят връзка. Ако работата е тежка, изнорителна, отчуждаваща, тогава хората най-вероятно не биха били предразположени в това да създават връзки помежду си и тогава работата би била за тях огромно бреме. В този смисъл аз изпомням един прекрасен текст на Симон Вейл, голямата френска мистичка и философка. Тя за кратко време е била работничка във фабрика. Има, той включително и на български е преведен, един абсолютно кошмарен текст за това какво означава да си работник във фабрика, да имаш някаква норма. 30-те години или 20-те години, 30-те години, мисля, че текста. И тя описва с изключителна, така изключително плътно слово за това наистина до каква степен ти в един момент преставаш да усещаш себе си, преставаш да усещаш света, преставаш да усещаш другите. Не казвам, че труда навсякъде е такъв, не казвам, че всички форми на труд са такива, но във всеки случай, според мен, труда носи в себе си този потенциал. Носи този зачатък от земното, от онова, което Ставро съвсем правилно цитира библейския стих, нали, с пот на челото ще изкарваш хляба си и жена ти в мъки ще ражда децата ти, а именно наказанието за първородния грях. Защото трудът като наказание и бреме за човека в юдео-християнската традиция започва именно с първородния грях, като последствие от първородния грях заедно с смъртта. И труда в този смисъл наистина винаги остава свързан с този земен остатък, който ни държи от една страна, обаче ни държи ни към началото ни, държи ни към земята, държи ни свързани с началото и с края. Това е падение, но и закотвене. Да. Нали, в смисъл, ти имаш стабилност, нали, нещо върху което можеш да градиш, но то те влече надолу, да. Нали, то е тежест. Не съм убеден, че дори най... защото има, разбира се, една традиция на self-fashioning, така да се каже, традиция, която в днешно време ни води до това ние да си представяме работата като хоби и хобито като работа, да съчетаваме труда с удоволствието. Не си представям, че е възможна такава работа или не си я представям извън определени утопични детерминации, които тя би могла да приеме. Защото според мен всяка една работа има потенциала да бъде такова бреме. А ти може да си робот, практически. Ти си автоматизацията. Ти си автоматизация. И обратно, трябва да се каже, че примерно правото на Мърза, един известен текст на зетя на Маркс Пола Фарк, е много така място, което е много в топус в марксистската теория и в марксистския утопизъм има своето собствено място. Нали? За това, че когато настъпи в момент царството на свободата, когато отпадне частта собствена, държавата и прочее, и прочее, нали? И когато всеки му според потребно, всеки му според заслугите, всеки му според потребностите или обратното, нали, едва ли не ще започнем ние да мързелуваме по цял ден и да се радваме на благата. Това е утопия. Естествено, в лошия смисъл. Антиутопия. Правото на мързел. Харесва ми. Не смисъл, да. Но има и предвид, че наистина това, което ти казваш, че ще стане, до голяма степен, може би 70-80% е станало. Нали? Наистина в сравнение с това, което са работили миньорите преди 100 години, нали, това, което работим днес, изглежда като песен, нали? Като мързел изглежда, честно казвам. Но миньорският труд все още е труден, тежък. Да, но колко хора го работят. Дисквалифициращ, нали? Да. Нали, колко много е заменен, много неща са заменени. Нали, готвенето едно време е било наистина труд. Просто трябва да едем нещо. А сега е въпроса, кое си е точно труд да направим? Ама да, рема... с много по-голям размах е, много по-голяма естетика, много по-голямо, как да кажа, поле, в което може да да раждаш, може да раждаш храната, не да я готвиш просто. Тоест да я направиш политически акт, може отидеш и да излееш млякото в центъра на София, защото имаш мляко. Да. Нали, смисъл, реално много издигнат е труда, издигнат нагоре, нали, защото можем се го позволим, защото някакви негови части са станали невидими, правят ги някакви механизми, които са автоматични. Нали, ние можем да дигнем още по-нагоре, да стане
непрозрачен труда, т.е. това нещо, което се случва, нали, да имаме ток, всичко това нещо, някъде се прави, не хвърлят въглища, ни хора не прекъснат, нали? Има атомна централа, където много по-интелигентни хора правят ини скопчета там, устата си работят така сами нещата. Така се го представям. И има копчета, сигурно, със сигурност, но във всички случаи, нали, една част от този труд станал невидим, той се е сраснал, така да се каже, със света, може да е нещо фиксирано като дълготраен актив. Нали, не е нужно да го произвеждаме ние, нали, включително и втората част от действието, искам да фанем малко, нали, наистина, от втората част от, нали, тая тристепенно меню на деянията. Нали, в общи линии тези неща ние сме ги направили, за които ти говориш до голяма степен. И това, което се случва с изкуствения интелект, да, е просто следващата стъпка от това. Нали, проблема е, когато изкуственият интелект започне да заменя онова, което уж е, нали, венеца на нашата дейност, нали, т.е. политическото. И това се случва. Има политици, които са изкуствените. Нали, президент на Русия даже имаше кандидат, нали, който беше изкуствен интелект. Така че там е големия проблем. Не при труда. При труда сме го случило това. Не сме го направили изцяло. И според мен това е част от разговора, който според мен е важен, че има едно ниво, до което според мен е полезно да премахнеш част от роботизиране на човешкия труд, нали, което премахва, нали, голяма част от бремето, но останалата част, която, пак казвам, не е само естетизацията, но и тази заедност, която имаш с хората и съответно изграждане на някакви социални взаимовръзки и съответно полагане на грижа за други хора, особено в тази посока, е супер важно, защото без тези неща мисля, че отнемаме нещо от човешкия експириенс и съответно на нас, примерно. Неща свързани с грижа за болни хора, за възрастни. Палиативните грижи, да. Да, част от образованието те не също могат и така нататък. Те, поне в рендианската перспектива, те не могат да бъдат уточнени и квалифицирани като труд. Защото те не касаят тази телесна активност, мъките на тялото, изнореността и от тях не се произвеждат блага, които са свързани с задоволяване на потребностите. А какво са тогава? Вероятно те са някъде междинно, междинна позиция между произвеждането. Не е изчерпала всичко според мене. Чак пък така система. Да, ние съвсем спокойно можем, да въведем една четвърта категория. Аз съм мислил за това, която е категорията на грижата, например. Или категория на услугата. Услугата не звучи. Много е странно по думата услуга. От една страна звучи като нещо, което е доста сякаш вкарано в диалектиката, или то не е диалектика, в отношенията между купуване и предлагане. Купуваш услуга, услуги предлагаш и така нататък. От друга страна обаче услугата има фундаментален етически характер. Служим. Да ти направи някой услуга е нещо добро. И това означава, че той ти дава нещо, той ти прави някакво деяние, някакво дарение. Нали? Направи ми услуга. Моля ти се, направи ми тази услуга. От една страна говорим за продаване на услуги, нали, и пазар на услугите, фризьори, козметици и така нататък. Давам типични примери, но също така в някакъв смисъл и лекари и това. Така, електротехници. От друга страна обаче говорим за, моля те, направи ми тая услуга. Или, ей, ти ми направи голяма услуга, благодаря ти. Услугата е нещо, което се благодари. Тя е свързана с благодарността. Така че тези две, според мен, съвсем спокойно можем да диференцираме една такава четвърта категория, която е свързана с услугата. Може ли един въпрос да ти задам, Стояне, между другото? Ма тя е няколко пъти, той се явява вече с нея. Не, много интересно, защо ми хрумна, задържах въпроса, но беше много интересно това, което каза. Миньорите в момента в зеления преход, те се борят за какво? Все още те да бъдат миньори. Те се борят да бъдат миньори, обаче забележете, миньорският труд, въпреки в цялата възможна автоматизация и механизация, все още е ужасно тежък труд, все още е свързан с различни форми на повреждане на здравето, ранно пенсиониране, рискове здравни и сякаш. И въпреки това, тези хора се борят за труда си. Те се борят за доходите. Те се борят за доходите, но техните доходи... Не винаги се прави разликата. Добре, но техните доходи са определени до нивото на техния труд. Те се борят именно да продължат да правят това, което... Не могат да правят нещо друго, което да им носи същите доходи. Нали, тоест, някакси се идентифицират с труда, който работи в момента. Имаш страха от липсата на статуквото. Никой не обича ужасно много промени. Това си да се преквалифицираш. Някакъв стандарт. Цял живот. Макар че това е бъдещето. Това е настоящето. Но аз пък да направя
една... Тъй като съм се занимавал с разликата между услуга и грижа, точно в медицински контекст, между другото, етически, разбира се. За мен е, така, ако трябва да обобщам, многото разлики, които могат да бъдат открити, т.е. не би ги сложил в една категория, услугата и грижата. И затова казах, че може и четвърта и пета да има. Mm-hmm. Защото услугата, да, действително тя... Хич не е едно нещо, зависи дали има пари или няма пари, но това и при договорите е така, и те пак са договори. Тоест услугата е договор, дали ще е възмезден, безвъзмезден, уговорка, съгласие. В общи линии това е услугата, която обаче няма нищо, има действие зад него, няма някакъв предмет. Грижата обаче е нещо друго. Услугата, т.е. грижата е услуга, окей, ако решим да я кажем, че е услуга, която те гризе отвътре. Тоест, в нея, не случайно, грижа, гризе, нали, тези неща, огризение. Грижата включва в себе си едно не просто емпатия, емпатично отношение към другия, а една не просто да му влезеш в обувките, нали, това клише, а да те боли заедно с другия. Тоест, това е една ангажираност. Пак стигнахме до това действие. Затова за мен то е много близко до политическото, но е на дребно ниво. Това е малката политика, ма не в слония смисъл семейството. Ами, политиката с другия, може би Левинас може да го кажем тук. Тук извиня, ще прекъсвам, но да. Може би има при чина да се нарича социална работа, нали, в серия случаи, където се полага работа, грижа. Да, защото е професионална. Затова се нарича работа. Но иначе грижата, защото аз мога да ме е грижа и да се грижа за някой, без това да ми е работата. Нали? Може да. Без това да... И обикновено това е грижата. Нали, грижата, защото тя е такова много сериозно състояние. Нали, ако съм загрижен, нали, оставям Хайдегер. Хиляди употреби има на грижата, разбира се. Но, грижата в един прагматичен контекст, точно във вита актива, нали, когато аз нали, ме е грижа, аз не мога спа, защото имам един човек близък, който умира в момента. Нали, затова наистина палиативните грижи са много, много добър пример за това какво представлява грижата. Има един човек, който до мене умира. Какво да правя? Да се зарцавам заедно, нали, изхода към смъртта. Да му помогна тук, защото го боли сега и не може да се нахрани и трябва да го вдигна. Това какво е? Нали, мен ме е грижа. В смисъл, аз съм ангажиран по един много специфичен начин, на едно много дълбоко субективно ниво, а не просто като тяло, като личност, на неговото лице, вика мене, ма и крака му може да ме вика и т.н. Но между другото, аз тук не бих махнал частта с работата толкова бързо. Няма, защото... не я махам, просто е различно. Това е добавка. Да, бих казал, че... Професионална работа вече. Ми не само, защото ако си спомнеш с теб, даже бяхме правили един епизод точно по тази тема, където е особено полагане на грижа от роднини за техни роднини, които са там палиативна грижа и прочее. Това, което те вършат, също е работа. И всъщност един от проблемите, които бяхме идентифицирали, че не се заплаща. Не се заплаща, не се осмисля като работа. Грижата се дефинира като работа в този случай единствено в контекста на заплащането. Разбираш ли? Тоест, това е целенасочено. Има някаква причина, поради която я наричаме работа, за да поискаме пари за това. Но извън, нали, този инструментален начин да вкараш това понятие, всъщност грижата е по-същото нещо тук. Аз не ги сравнявам, просто казвам, че и двете присъстват като нещо. И не мисля, че може да кажа, че не е работа, ни когато полагаш труд, нали, в крайна сметка. Но по-силно това е грижата. Аз бих казал, че има нещо, което някъде се срещат услугата и грижата. Защото аз пък не искам да се откажа от този елемент на даване на нещо, което услугата се случва. Това е защото, точно подери, така. Да. Защото аз и мисля, че именно в дара услугата и грижата могат да се срещнат. Разбира се, напълно съм съгласен с това, което Ставро казва, че действително грижата разкрива фундаментални, ти не случайно спомена и Хайдегер, фундаментални онтологични измерения. Но от друга страна, услугата със самото това, че предполага някакво посвещаване, защото фризьорът се посвещава на клиента. Той дава максимума от своя занаят и от своето умение. Той би трябвало да даде всичко на своето майсторство. Друг е въпрос дали това става и така нататък. Но е в случая на Любо, той колкото и да дава... Нищо не става. Колкото и да е добър. Колкото и да дава и колкото и да е добър. Но си мисля, че в услугите има едно такова... такъв елемент на себепредоставяне и на себедаряване, който си мисля, че много лесно може да бъде шкартиран или дисквалифициран, но все пак аз си мисля, че той има етическо, а дори онтологическо измерение. Защото не случайно в много случаи, когато, например, вещите лица в съда или в такива случаи, когато трябва да се подписват разни декларации и така нататък, се подписва нещо в смисъла на аз ще направя тази работа дотолкова, доколкото опитът и всичко това, което съм научил, ми позволяват. Тоест на максимума на моята теория и на моята практика. Ще дам най-доброто от себе си, ще го предоставя
ще го даря. Сега, разбира се, това даряване и също заплащане. То не е, то е, но то е даряване. Да, да. Но, но стояне, то е, ти се смееш, но то е даряване в онзи много древен смисъл, в който дара иска насрещен дар. Да. В който уравновесяването на, на субектите и постигането на общност между тях е именно в точката на сключване на това даряване, което отваря друго даряване. И на едното, което препраща към другото. Така че, мисля си, пак казвам, отчитайки това, което ти казваш, и действително отчитайки пределната сериозност на грижата, все пак тя може да се срещне някъде могат, с услугата. Могат. Плюс това, услугата е в основата на служенето. Нали? А държавата е изпъстрена с хора, които ни служат. Нали? Така. Всички служат на някои. Служителите, държавните. Нали? Министрите, министър министрите означава служител. Да, служи, да, той ти служи. Той ти е слуга. Значи, това е много силно нещо, нали, което, нали, изведнъж радикализира услугата като дейност, защото аз се поставям, нали, тялото си, живота си, знанията си, нали, на вещите лица, личността си даже, нали, ставам твой, нали, изведнъж ти ме притежаваш, така че ето е услугата, тая услуга, която вече почва, нали, по интензитет да се мери на грижата, нали, защото при слугата аз просто се отдавам на другия, докато при грижата той ме засмуква. Той ме гри... Аз не мога да го да спра да мисля за нея. Да. Нали, така че имам много. И службите не могат да спрат да мислят. Да. Ама това наистина изглежда някакси дори едва ли не цинично. Нали? Аз съм служител. Следващия. Нали, смисъл, наистина сме загубили много от тая дълбочина на службата, защото тя наистина е нещо много, много ангажиращо. Държавен служител е страшна работа. Да. Между другото, защото български, вижте колко е интересно. Има специален закон. Има, който ги регулират. И не е труд това. Не е трудов договор. Точно така, е служебно, именно, не е трудово правоотношение. На български, вижте колко е интересно. Мисъл, служител има държавен служител, да. Има служител просто в някаква фирма, служител в НПО, все тая. Между другото, на английски не е така. Мисъл, да, имаш public servant, там е само сервант. Да. Точно така. Докато в фирми ти си employee, юридически е така. Hire, това, което току-що Варя, нали, го спомена, е, това е така. Значи те не са, те са работник, да, има или служител. Има едно работник или служител, защото там разликата е дали е физически или умствен труда, най-грубо казано, но всъщност правоотношението, дори когато се нарича служител, е трудово правоотношение. Нали, може да е гражданско. Най-лекия случай. Докато отношението, което възниква с държавните служители, се подчинява на специален режим. Така че тая разлика има и в България, просто думичката наистина заблуждава. Да. Това е много интересно. Ви ме е пел преди впечатление, обаче не съм го осмислил. Айде да поговорим малко за произвеждането. Искате. Айде. Защото произвеждането е, че после и за действие трябва да кажем нещо. Защото произвеждането, за разлика от труда, е по-скоро линеарно, защото е свързано с някакъв продукт, с някаква цел, която се постига, и не случайно. Често се дава и пример за това, че ако труда е свързан с консумативи или с ресурси, то произвеждането по-скоро е свързано с това, което се нарича средства за производство, марксистски погледнато, т.е. инструментите и така нататък. Но то е свързано и в общия случай с артефактите, които ние оставаме. И ние оставаме тези артефакти защо? Защото искаме нещо да ни надживее. Защото ние осъзнаваме, че в този свят всичко, което е родено, ще загине. И ние сме въвлечени в тази борба на живота и смъртта, и отчаяно носим на плещите си нейните последствия и страховете и тревогите, в които тази борба постоянно ни въвлича и ни предизвиква. Тя ни тързае отвътре и около нас, и искаме отчаяно да оставим нещо за бъдните, да предадем нещо, нещо повече от нас самите, нещо, което ще разкъса този кръговрат на живота и смъртта. И това, което разкъсва този кръговрат на живота и смъртта, е произведенията на човешкия труд, на човешката дейност. Това са от най-елементарните артефакти, които, впрочем, ние намираме и изравяме от най-дълбоката възможна древност. Те са свидетелство за това как онези хора някога там и тогава са
организирали своя жизнен свят, своята интимност, ако можем да приемем, че те са имали интимност, своето непосредствено вземане, даване със света и заобикалящата го природа, до тези супер технологични джаджи, които ние използваме в формата на часовници, смартфони, смарт-часовници, компютри и така нататък. Всички тези артефакти, заедно, разбира се, с произведенията на изкуството, заедно с паметниците, заедно с пирамидите, заедно с архитектурните произведения, с какво ли не, всичко те изграждат този свят на произвеждането, който е свят неестествен. Той е свят артефактичен. Той е свят човешки, в който постоянно ние приемаме нови условия и произвеждаме нови условия за собствения си живот. И да видим кой ще надживее. Пирамидата в Египет или пирамидата на Масло? Защото едното е материално, другото е духовно, нали, като артефакт, нали, който, да видим кой ще живее повече. Според мен камъните ще живеят повече. Обаче камъните падат, не забравяй. Да. Този опит, нали, човек всъщност да остане, нали, гоненето на вечността, нали, въобще на безсмъртието и така нататък, да остане нещо и наследството е изключително важно. Нали, всъщност. Тук пак има, нали, неясни граници, не? Защото политиката може да бъде свързана с това, да какво парламента, какво е. Нали, ще ми е първият въпрос. Да, не, знам, не аз преваря. Да, т.е. нали, политиката малко ще го със сигурност говорим, има своето наследство, нали, реално, и тя се бори срещу, нали, смъртта и това да остави нещо след себе си. Но още едно обаче нещо, което прави относително това разделение, защото, нали, е ясно, че като всеки един теоретичен модел, нали, теоретичен, нали, той е практически е проблематичен. Нали, така. И от тази гледна точка, нали, има и друга разлика. Артефакти. Нали, говорили сме и по друг повод. Нали, това, което прави човека нещо изкуствено ли, или всъщност е част от природата. Защото тогава и голяма част от дърветата, кислорода сигурно е артефакт. Нали, защото е създаден от растенията. Само че в техния свят това е артефакт. Нали, който те са ни завещали на нас. Нали, просто проблематизирам, като извадим, нали, човешката ситуация и кажем ми, дървесната ситуация каква е? Нали, как точно дървото е ангажирано със света? Да, аз бих казал, че бих цитирал Хайдегер, който би казал много просто. Дърветата нямат свят. Те са по-лоши. Значи, да, дърветата, имат растенията нямат свят. Животните са бедни на свят, това е цитата известния на Хайдегер. Бедни, техния свят е беден, защото той е умвелт, той е околна среда. Той и така го е ангажирал околната човекът, среда, че не може да съм... Единствено човекът има свят. Но аз говоря за ситуация. Нали, не казах за света на дървета, за ситуацията на дървета, ами, да, ако се за себе прави. Тогава ситуация, те да произвеждат, нали, нещо. Те непрекъснато произвеждат кислород. Но те не могат да престанат да произвеждат. Да. И те, освен това, те произвеждат по силата на собствената си органика. Стреш да. Някакво дърво, ами не. Ама според те, да. Не. Аз смяташ ли, че ние произвеждаме против собствената си органика? Аз смятам, че, нали, това, което правим, ни е заложено в природата, нали, да нямаме природа. И в общи линии ние произвеждаме, дето се казва, съгласно нашата органика. Е, да, ама тук. Тоест, не всичко, което произвеждаме, е естествено. По-скоро тук ни ограби от свободна воля и светно тихме в малко друга плоскост. Ние произвеждаме извън нашата органика и аз бих поел такава линия тук, защото този часовник е нещо абсолютно извън човешката органика, както и всичко, което е артефактично. Като извън човешката органика имам предвид, то не е следствие от органичен процес, от течението на живота. Напротив, то нарушава течението на живота. Производството в смисъл... Какво Вече ние не можем да не произвеждаме. Добре, не се ще правим нещо. И това, което правим, не е изкуствено, така да скажа. Не може да го отделим. Не, това е много ясна теза, че света, който създават хората, е част от природата. Тоест, границата между култура и природа. Това е безспорно. Това е безспорно. Айде малко да размътя. В такъв случай, нали, пчелите, като направят кошер, в смисъл те правят и също артефакт. Бобъра, те трудят ли са или произвеждат? Да, бобъра като създаде такъв бенд. Ами да, защото аз пак казвам, и такъв е и залога на Аренд, но аз симпатизирам на тая гледна точка. Каква е целта на артефактите? Това ще бъде и целта на политиката за малко, но тази цел на артефактите, тя не е просто за да улеснят човешкия живот. Тя не е и това ни свидетелства, да кажем, артефактите, прямо свързани с почитането на мъртвите, пирамидите. Тоест не са само практични артефакти. Те са свързани много повече с някакви отношения, които човекът изгражда с отвъдното, с трансцендентното, с по-висшето, с сублимното, отколкото
с някакви непосредствени човешки дейности и условия. Не, че няма такива. Разбира се, но онова, което ние наричаме човешки свят, е всъщност цялата съвкупност от артефакти, които по някакъв начин отново хайдегериански препращат, цялата мрежа от препращания, в които тези артефакти са ситуирани и в които ние сме ситуирани. Не трябва според мен да гледаме на артефактите просто като тази чаша или тази маса, защото тази маса винаги препраща към тази чаша, химикалът винаги препраща към тетрадката, върху която ще пише, часовникът винаги препраща към времето и така нататък и така нататък. Трябва да видим цялата тази основа, която Аренд нарича световост на света, да я видим от високо, някакъв смисъл, защото тя е условието, под което се дава човешкия живот. Не, нали разбирате какво казвам? Не го казвам не го вземам парциално от една точка на тази или онази човешка потребност, която трябва да се улесни. Нали? За да можем да копаем земята, ни трябва лопата, за да можем да сечем, ни трябва брадва и така нататък. Това е известно. Но трябва да се признаем, че тази световост е много ефективна. Тоест, нали, тя е постига такива цели. Разбира се, тя, защо? Защото е свързана с това, че ние трябва да предаваме самите себе си и да тя се предава, както и казахме в началото, тя постоянно се предава и препредава. Тази системност, аз нали, нямам проблеми с разбиране това, разбира се, но имам предвид с нали, неговата уникалност. Все едно в света на природните екосистеми нищо не насочва към нещо друго. Ими нищо не насочва, според мен. Ими кое насочва към кое? Точно това е системният начин на мислене на природа. Една всичко екосистема. Всичко насочва към другия. Една антилопа насочва към лъва, който ще изде. Да, няма го политическото. Нали? Не се събират старейшините на лъвовете да кажат, ще ограничим нали, квотата ни на нас тази година ще е толкова. Ама то се случва. Някак си по друг начин. Но те насочват, мравките насочват към умрялата антилопа, която е. Не, има някакво насочване. Тая системност не е чак толкова нали, човешко достояние. Това насочване, то е... Имаш екопатос. Да. То е основан. Аз в някакъв смисъл, ние и предния път четохме Плотин, който революционно ни каза, че съзрецанието пронизва природата, което беше много силно, ако си спомняте. Нали? То не, просто, сексуално, не просто, че е човешко, ами то е и природно, но все пак аз бих казал така, всичко в този свят зове към човека и човека зове към всичко друго. Човекът е центъра на този свят. Човекът е центъра на този свят. Ти го казваш ли, Арен? Тя вероятно също би го казала, но аз го казвам особено силно, защото това от тук не следва, че разбира се, природата е нещо по-нищо или така нататък. От тук дори не следва и тези хипотези, за които, че човекът не е вътре в природата. Напротив, той е вътре, той не може без нея. Той е част от нея, венец или както искаме да го кажем, но има един срез. Да. Има едно пропукване, има една руптура, има един взрив в центъра на природата. И това е ChatGPT. И това е човека. И това е Стоян Ставро. И това е човека. А вече в самия човек има един взрив, който може да бъде ChatGPT или Стоян Ставро. Да се надяваме, че по-скоро Стоян Ставро. Че е по-скоро ChatGPT. Тоест, в някакъв смисъл, тази втора точка е оставяне на следа. Нали, смисъл да се заявиш нали, като индивид, като човек, нали, съответно да оставиш следа, която не може да бъде оставена от бобъра, защото бобъра оставя друг тип следи. До голяма степен ние оставяме някакъв отпечатък. Бобъра няма понятие за следа, той няма понятие за време. Ама виж кучетата какви следи. Чак сега, да дам един пример. Кучетата виж какви следи са. Защо ги оставят? Нали, това произведение на изкуството ли следи, които кучета ходят да припикават някакви. Нали, това е статус, е това. Това какво е? Нали, беден свят, ама мирише. Нали, смисъл и мирише с точно упрена цел. Така че, просто да спра до тук всеко пат, за да мом тени в политика, защото това, което прави политика реално. Нали? Да. Така че да отидем на това действие, на което нали, кучето няма да може да се. Ще викна с панорама. Да. Да, така че да. Айде да видим тази политика. Странно е това, което Аренд разбира под политика. Да. Първо, тя е изключително свързана с гръцката традиция, с традицията на Аристотел, който впрочем отделя място на това, което нарича фронесис. Това е практическото мислене и го противопоставя на Софията, която е теоретическото мислене. Едното е универсално, другото е единично. Едното разсъждава от общото, а другото по отношение на целите и средствата. В тази традиция има едно ясно противопоставяне. И Аренд казва, има два фундаментално различни интереса, които човешките същества са преследвали откакто свят светува. Единият е интереса към вечността,
и той е родил метафизиката, другия е интереса към безсмъртието и той е родил политиката. Идеята да се прославиш, идеята да оставиш нещо, но да оставиш нещо отвъд тази артефактичност, за която говорихме, да оставиш нещо в паметта, в самата сърцевина на времето, да отидеш отвъд и да трансцендираш абсолютно цялата битийна, биологична или каквато и да е друга определеност на света, при това да я трансцендираш като постоянно създаваш ново и ново и ново. Това е действието, това е онова, което Аристотел нарича лексис, праксис, т.е. действието и говоренето, което винаги е говорене пред някой друг. То е изложено на показ пред другите, то е ценно именно защото отваря едно пространство на свобода. Къшното, домашното, частното е място, където човек не може да бъде свободен. Той е подчинен на дълбинни потребности и необходимости, от които той не може да избяга. Мястото, където той постига човешката си свобода, където той реализира човешката природа, е на агората или на форума, там където той е заобиколен с други хора, които са различни от него. Едновременно едно и също, едни и същи като него и заедно с това абсолютно различни. И именно там, на форума, човека може да бъде наистина, наистина човек. 6 юни. Там може да постигнете, там може да постигнете човешката си природа в максимум, в пълнота. Добре, т.е. тук обаче ние изнасяме изкуството в този домен практически. Не, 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 не. Изкуството, като, не, изкуството, го заяви, не, не, че... изкуството, изкуството е форма на труда, на произвеждане. Изкуството дава продукти. Тези продукти носят също обезсмъртяване и така нататък. Но то в, в домейна на, на действието се полага политическото действие и словото, което е политическо слово. Това е действие и слово, което е пред другия и за другия. И не просто за другия, а за другите в една множественост, която само и единствено политиката може да даде на човека. Като с това, нали, онтологичният статут на политиката в някаква степен се доближава до най-високото, нали, до съзърцането. В смисъл, тази трансцендентност има вече. Защото аз не кажа, че другите действия имат иманентност. Те са някакси ангажирани сме с това. Не можем да не. Ако си жив, значи си ангажиран с тези ден. Трудиш се, произвеждаш нещо. В смисъл, нещо. Правиш пирамиди, да, всички сме там. Караш, да, вараш, но, но нещо правиш. Докато, нали, политиката, нали, не всеки се занимава с политика. Затова колко човека, колко процента гласуват, да, политически. Т.е. гласуват на изборите, участват в политика. Нали? Се падат тези числа. 33%. Нали? Колко ли беше после? Нали? От другите 70 какво правят? Те не участват и нямат нужда. Не са ангажирани по този начин. Друг, не, други неща ги ангажират. Нали? Т.е. това е нещо, което наистина е, аз много благодаря на Валя, че го казва това нещо, нали, за на това, че безсмъртието, нали, в политиката. Нали? Тоест, ние се борим срещу нещо, което другите са приели просто. Нали? So, докато тук в политиката има една трансцендентност, има една отвъдност на действието. Нали, това действие не е просто, нали, някакси закоцено тук и е свързано със средата си, а е отвъдно. Да. Нали, то отваря някакви нови хоризонти, нови светове, ако щеш. Нали, това наистина вече е нещо, което го няма в природата, може би. Нали, в смисъл, айде да не казвам изцяло, защото все пак всичко нещо е последно. Защо е един макак тук? Е... Ами не мога да от не мога да от някъде другаде. В смисъл, да покай, че... В предел, всяка една политика може да бъде само единствено борба срещу смъртта и борба за бъдещето. И впрочем, книгата на Аренд, особено последната глава, звучи много песимистично и постоянно тя се опитва да покаже как в дългите години на западната политическа традиция, след античността, политическото се намира в постоянен упадък. Впрочем, да кажа, че човешката ситуация излиза веднага след, това е втората голяма, голяма в кавички, разбира се, но така, второто значимо произведение на, на Аренд след произхода на тоталитаризма. В края на 50-те години, 58, ако не може паметта, излиза книгата. Но преди това Аренд надълго и нашироко се е занимавала с тоталитаризма, империализма, антисемитизма и така нататък, които са,
които са ми била в концлагер за кратко време в Франция, докато по чудо успява да се спаси. Валтер Бенямин не успява, няма този късмет и така нататък. Но искам да кажа, че тази книга, книгата за света, за любовта към света, тя има едно място в Демните си, където се пише, че това ще бъде книга за любовта към света. Тя всъщност идва веднага след като Арент е изследвала падението на политическото през 20 век. И в човешката ситуация също се вижда тази нишка за това, че политиката, разбирана като борба за бъдещето, като борба за това, което се нарича общо благо, но за да може да има общо благо, то може да се конституира само и единствено за нея в противовес на смъртта, в противовес на крайността, в противовес на онова, което е неотменимо, но срещу което, въпреки че неговата неотменимост, ние никога не трябва да спираме да се борим. И ние се борим всячески, раждайки, творейки, правейки политика, опитвайки се по някакъв начин да постигнем това, което Арендт нарича потенциално безсмъртие. Ние знаем, че няма да го постигнем, но знаем от друга страна, че това е единственият шанс ние да завоюваме някакво бъдеще за онези, които не спират да идват. Защото те не спират, те са при нас, те имат нужда от света, който ние ще им дадем. И за това, аз в този смисъл съм съгласен дори и с тези еко, в момента този силен еко патос, дори бих казал еко-радикализъм, защото нима той не е борба за бъдещето. Зад всички залози, които той може да има, зад всички подозрения, които ние може да имаме към него, но той е парекселанс борба за бъдещето. И забележете, той се води или беше започнат от Грета Тунберг, която не само тя, разбира се, но тя беше дете тогава, когато тя беше. Тя ангажира именно децата. Тя беше на един, копието на зеленото движение. На един кръстоносен поход, така да се каже. Знаете, има през средновековието, има един такъв детски кръстоносен поход. Тя започна да настоява за това, че вие мислете за нашия свят. И това е пар екселанс политическо. За съжаление, обаче, паралелно текат процеси на деполитизация, на отвращение от политиката. Тези процеси започват още от 80-те години в Америка, започват се наблюдава. Те далеч не са достояния само на нашето време. И те действително са ужасяващи, и те действително дават основания, само да кажа, дават основа и за възникване и на нови форми на тоталитаризъм, авторитаризъм, на нови форми на популизъм и така нататък. Но най-интересно е, че има и така политика срещу политиката. Тя не е метаполитика, тя е антиполитика. Тоест има партии или политически ангажирани субекти, които имат за основна своя цел да унищожат политическото, даже бих казал. Да. Това е стратегия. Да, абсолютно. Но тя е в политиката. Да, нали, това не е просто опозиция. Нали, врагове, приятели, Шмидт и прочее. Ами става въпрос, нали, за атака срещу самото политическо. Тоест казва, това политическо ние не го искаме. Нали, искаме нещо друго. Нали, тая дейност, нали, това действие. Ние не искаме да се. И какво ще заменим него? Какво ще оставим там, където, нали, говорим за бъдещето на поколенията? Аде, смисъл, как ще го решим? Малко с капитализма, нали? Само казвам. Да, така че това е любопитно как политическото може, нали, да метастазира срещу самото себе си. Нали, и това понякога е полезно, нали, защото може да го обнови, да се надяваме, че ще е от типа Феникс. Нали, нали, това поведение вътре в самото политически, но може и да доведе до катаклизми, които преди да дойде Феникса на възкръсва, нали, ще има много прах, нали, най-вероятно. Така че това е характерно за политическото. Тук и, нали, други автори, които войната, нали, като вече го казахме. Нали, войната и това разделение на приятели и врагове на Шмидт създава, нали, най-политическия акт, който ние се опитваме да избегнем отново с политика. Нали, войната. Нали, това е най-политическия място, където това е толкова романтични простоти има около това, нали, свързано включително с земята, нали, кръвта и те на тази хтоничността на тая политика, която, нали, се заземява по този специфичен начин и се превръща в, не знам, нали, някакво чудовище, но ние в един момент създаваме политика, исках да бягства от политиката да кажа, която се опитва да ограничи най-политическото в себе си, войната. Нали, ние имаме Европейски съюз, която е политика за мир. От Шмидт това изглежда абсурдно. Нали, каква е тази политика, дето има за цел да няма война? В смисъл, това е. Та е точно тази политика сега, дето иска да няма политика. Нали, в смисъл, от тази гледна точка, нали, Европейския съюз това не се държи като политически субект, нали, в класическия вид, а като търговски. Ти викаш капитализъм, а то е алтернативата. Това е започнало. Да, в смисъл, да, въглища. Нали, така че и стомана. Като въпрос, намерям за много чаровно, между другото. Да. И ще свърши, викаш, звъглища и стомана. Да. Но има и още нещо. Има и други бягства. Тези бягства в търговията, които не са ми толкова интересни.
заради тебе. А има и бягство в правото. И то много отдавна. Защото политиката е много опасно нещо. В смисъл, тя наистина може да се изроди много бързо. И да речем, едно от бягствата към правото е понятието за справедливост. Нали, справедливостта е понятие, което се кове в политиката. Нали, политиците, нали, идват тук и да кажем сега справедливост. Но всъщност след това се разфасова и се продава като продукт, нали, вече тук транжира се. В правото. Защото не мога да ти кажа един политик какво е справедливо. Справедливостта е износ към... Защото това е, макар че справедливостта е най-лошия износ, може би, към право, защото тя е, нали, едно понятие, което е енигма. Нали, малко като свингата. Та пита, какво е справедливост? И ти не знаеш, та трепи. Нали, в общи линии всеки съдя е в такава ситуация, Едипова. Нали, това е друг Едипов комплекс. Защото не са чели много. Все пак има достатъчно писано по въпроса, що е справедливост. Еми, даре, като влезеш в казуса, да, има писано, ма теория, съзрецателна. А говорите за прагматиката на справедливостта, когато, нали, по справедливост не е имущените веди, като блъсна нещо, имаш една щупена ръка. Ай, кажи колко струва. Нали, т.е. справедливостта е едно много специфично бягство от политиката към правото, което носи, нали, всичките грехове на политиката. Тази веднага то поляризира приятели и врагове. Но само групи. Ако мога да задам към теб въпрос, все пак от друга страна трябва да се направи разлика между справедливостта като теория, да кажем социална справедливост и така нататък, окей, Роуз и прочие, но от друга страна, в примера, като който ти даде, като правораздаване, тя е въпрос на казуистика. Тоест, имаш казус, имаш казус, в който може да се прецени на базата първо на практиката, която до този момент, второ на базата на някакви конкретни специфики на този казус, как да се вземе някакво решение. Да, и не случайно съдията решава по вътрешно усмотрение и той взема това решение на базата на определени операции, мисловни, които той осъществява. Това е все едно да кажем хирурга как да направи операцията. Разбира се, хората са различни, всеки казус е различен, но един добър хирург би трябвало да може да се справи с тази операция. Той знае теория. Да. Но може и трябва, не просто, във всеки един конкретен казус да вземе онези решения, които са най-добри за пациента. В този смисъл мисля си, че ако го погледнем от тази казуистична гледна точка, може би не е чак толкова сериозен въпрос. Или не е толкова сериозен въпрос, колкото да кажем проблема за, да кажем, сблъсъка между Нозик и Ролс и така нататък. Ами всъщност, първо, съдебното решение не е епикриза, съдията не прави операции, слава Богу, честно казано, защото, нали, там скалпела са думите, а това го превръща в много опасно начинание, защото всичко е въпрос на интерпретация и справедливостта обикновено разделя хората. И то през гнева, и то през именно политическия изход от правото. Значи, както справедливостта е, как да кажа, внос на политика в правото, т.е. някакси делегиране на отговорност от страна на политиката към правото. Аз сега кажа какво е справедливо, тук ние сега ще зяпаме. И ако не кажеш, после ще почнем избори, тук ще кажем, това е съд, никакъв съд не е, и т.н. Нали, така има и обратен трансфер. Нали, в един момент правото казва, абе, аз нищо не разбирам, тук няма регулация, не мога да отрежа. Нямам скалпела за това. Трябва да дам справедливо по вътрешно убеждение. Ама това вътрешно убеждение за едни е убедително, за други не е убедително. В крайна сметка се оказва риторика. Изискването е да бъде направено максимално убедително. Значи това е риторика вече. Не е правораздаване. Защо тоест, да не е? Защото това е да те убеда. А дали е истината? Тоест истината се изнася обратно към политиката и казва, за това се пишат мотиви. Що е истина? Казва съдята и си мие ръцете. Нали, реално има, политиката е гореща, ако политиката справедливостта е горещия картоф, разбирам, между политиката, но е право. От друга страна, Стояне, прави се, но от друга страна първо се пишат мотиви, и второ има поредица от механизми, които да гарантират по някакъв начин, че ако някой е пострадал от несправедливо решение, може да жали това и да потърси справедливост, но да не се отклоняваме в тази тема, макар че тя е интересна тема. Ние тази тема, между другото, някои подкаста подрът я засягаме. Тя е вечната тема. Тя е стояна, много му е на сърце тази тема и с основание тя е изключително важна тема. Но тук засегнахме едно нещо, което пък на мен ми е интересно в истинската ни тема. Коя е тя? А именно, изглежда, че всъщност съзерцанието много навлиза в практичното, в деятелството и поне за мене е сложно да тегля чертата. Нека си изглежда ми, че чертата на съзърцателното към действието е буквално в момента, в който го манифестираш. И съответно волята да го манифестираш. Но съответно цялата работа, която е положена, нали, ти да бъдеш запомнен, ти да създадеш, нали, там
някакви обстоятелства, които са в политическия живот и така нататък, те са по дефиниция контемплативни. Не са деятелни. Ти не ходиш, ти не купаеш политика. Нали? Не може, докато говориш, тогава ти хрумват нещата и да съшиваш, нали, политика в момента. Защо да не може? Смисъл, така се е практикувала политиката в Древна Атина. Всички отиват на агората и започват да говорят. Да, има подготвени решения или проекторешения, те се гласуват, но хората изнасят речи. Едни с тези речи печелят на своя страна едни, а пък настройват срещу себе си други. Въпросът е, че това е някакво непосредствено ангажиране с някакви конкретни интереси, които в някакъв смисъл даже и се раждат в самия момент, в който трябва. Затова и политика, затова е толкова важно в политиката това, което се нарече кайрос. Хващането на момента. Впрочем, това е един термин, който идва от риториката. Кайрос е онзи момент, в който речта удря в сърцето на аудиторията. Малко да го парафразирам така, да го описателно да го разкрася, но това е онзи момент, в който онзи сгоден случай, в който може да се случи това убеждаване и това преобръщане. Но все пак, когато ние ги противопоставяме вита актива и вита контемплатива, под вита контемплатива ние разбираме и така, както и предния път говорихме, преди всичко онова познание, което е отстранено от този свят. Метафизическото познание, ако щете дори математическото познание. Това е познанието за общото, познанието за универсалното, докато в този случай и сега ние гледаме света отдолу, ние гледаме света отвътре, ние гледаме и непосредствено взаимодействаме в този свят. Нашето гледане към света е постоянно включено в този свят и е обект и е залог на отношението ни с този свят. В този смисъл те наистина са някакси фундаментално различни категории. Нали, хора на мисълта, хора на действието. Това е клиширано противопоставяне, но то носи част от това, което Аренд казва, едните са заинтригувани от истината, винаги с главно и, винаги като истината, която е вечна и неизменна и безтрепетна, битието на Парменид, духа на Хегел и така нататък, Платоновите идеи, докато другите са ангажирани с непосредствените борби, в които човешкият свят се ражда и преражда. Най-интересно, че речта, говоренето, празните приказки са висша категория действия, нали така да се каже. Защо празни обаче? Така. По-скоро пълните приказки са висша категория действия. Празните, славнат, защото не празните, са лицеприятни. Празните приказки са празни приказки. Не, много хора могат да обвинят, че всичко това нещо, което казахме сега, действие ли беше? Нали, какво действие направихме? Извинявам, освен, че пих вода и полкова. Да. В смисъл, някой може да каже, нали, това е напълно аз лично, познавам страшно много прагматици и юристи, които биха казали, макар ще се изкарват храна с приказки, в общи не се иска, но биха казали, че това не е сериозно, най-малкото казвам. Тоест, да кажеш, че приказването, думи, нали, е действие, нали, най-малкото създава някакъв когнитивен дисонанс. Нали, смисъл, то е действие сега, разбира се, тук е някакъв въздух излиза от мен, тялото ми, без тялото. Мога да пиша, но пак ще ви ползвам нещо. Тоест, нали, действие, нещо трябва да направим. Не може да е действие изкарване на нещо, което си осмислил. Нали, смисъл, то е решението, в крайна сметка, да го кажеш навънка и да го споделиш или да имаш навъста да изречеш нещо. Това може е много сериозно. Това действие. Е същинското действие. Да, но в смисъл на това е казването на истината. Нали, ако си представим отново крайния вариант, където практически имаш един човек, който единственото нещо, което прави, е говори. Окей, той е на форма, той отива, спори с хора, емоционален, волеви и така нататък. И това е действие. Но дадено част от стойността и тежестта на действието все пак е свързано и с някакво осмислене, тъй, защото да знаеш за какво да полагаш действие, как да се приоритизираш действията и кои са твоите теми, за които искаш да говориш. То е доказателство просто за тази множественост и за това поставяне на начало, към което Арен постоянно ни връща и апелира. Всъщност, именно това поставяне на начало, дори и в онзи, който е на форума и който говори пълни глупости, дори и то се вписва в множествеността на света. Дори и то намира своето място в един свят, който е изграден от постоянно преобръщащи се и постоянно възпроизвеждащи се новости. И това е човешкия свят. Когато ние казваме, че всеки е уникален, че няма никой, който се е родил и никой, който ще се роди в бъдеще и който да вземе неговото място, ние трябва да премисляме постоянно сериозният par excellence политически залог на това казване. Защото политиката твори новост.
Тая политика не се справя. Това исках да ти кажа. Защото не, тези 30% дето гласуват и те гласуват. Защо не се справя? Защото действието, защото действието буксува. Защото говоренето буксува. И виж, има обаче алтернатива. Това е, аз затова дърпам килима. Нали? Пак разбира се. Моята сфера, бе, какво? Защо не трябва да си го признавам? Има едни речеви актове. Има едни речеви актове. Да, вярно, ме, още една. Те са двойните. Много странно развита личност. Става просто една реч, която наистина инициира нещо, което е прагматично и никой не би го спорил. Аз ви казах, че си го плъгна това. И това е иск. Предявяването на иск пред съда. Нали, това е едно специфично говорене. И, нали, не е паресия, нали, хубаво. Няма риск, макар че има риск да си плащам най-накрая сметката. Нали, защото, а тя може да е много голяма. Особено ако адвоката на срещата страна има. И сега това е голям спор за адвокатското възнаграждение. Как точно се определя и да се намалява, ако е прекомерно. Друга тема. Касаете и тебе те късаят. Друга тема. Въпросът е по-скоро, е тук, че има акция. Нали, това е, защо, нали, акцентирам върху речта? Защото речта, нали, освен, нали, тая, дето е насилва, нали, една такава речна омраза, която смята за действие. Нали, когато кажа някой е дебела на лад тука, нали, аз не казвам просто, че е дебела, аз се наранявам. Нали, това е едно с нож ръгам в или пък на някой мъж. Ели къв си. Нали. Това е наистина... Има приказки, жената, които наистина... Жената намери как да я обидиш, обаче мъжа е еди къв си. Веднага се сетиха, ма е тука сега, не мога. Ти да вече. Да, погледнал съм, какво да ти кажа. Погледнах на горе. Аз съм качил киваса, не че нещо има. Да, както и да е. Мухльо, примерно. В смисъл, обидата... някакво клише трябваше. Клише. Трудно ми беше. Не мога да обида, бе. Ти си Аполон, бе. Си Аполон. Въпросния... Ако беше нас, аз може да кажа, просто сме дървени философи. Това не е толкова обидно. Аз съм железен философ. Както и да е. Друго исках да кажа, че речта има формати, в които тя се превръща наистина в действие. Нали, реално и са признати, така да се каже, има гражданственост, нали, това признание, че речта е действие. И иска е такъв. Тоест в юридическото много хора не гласуват. Сега, може би, не знам каква част, това е интересно. Сега, колко процента от хората водят искове? Нали, дали те са повече от 30%, т.е. проценти, които гласуват? Нали, но ми се ми се струва, че съдилищата са пълни, нали, с всякакви спорове и ми се струва, че са повече от 35, но това е спекулация. Тоест, на хората са по-склонни да предявяват искове, отколкото гласуват. Тоест, юридическото като че ли е по-релевантно в нашия свят, колкото политическото. Така ми се струва. Макар че, нали, не бих казал, че едното се мери много нависоко, нали? Политическото, докато юридическото е прагматично за конкретния ми спор. Имам наследници, имам дълба и т.н. трябва да се я направя. Тоест, как да кажа, има една сфера, която юридическото така затваря, в която думите стават искове. Тоест, стават взискания. Да не стават нещо, което е наистина много сериозно действие, към което обаче не е просто към другия, защото това е просто един спор, а е, ангажира и държавата. Нали, това е вече политическото зад юридическото. Нали. Аз когато почнам да споря с един, вкарвам в нашия спор между теб и мен, държавата с нейната съдебна власт най-малкото, изпълнителна после, най-вероятно и законодателно, защото, нали, спрямо нейните закони, докато ние с тем можем да се разберем и без да четем законите. Но в момента, в който аз, нали, кажа, искам този спор да го реши съда, аз казвам нещо свръх света, в който живея. Изведнъж аз организирам една съвсем различна сцена, една трагедия, и това е наистина много високо ниво вече на действие според мен, защото обикновено какво? Конституирането на Ареопага е нещо велико наистина, защото ако две животни спорят за една самка, нали, те ще го решат този спор не като съдебен, а чисто физически, нали така. Макар че най-вероятно няма да се убият, ама все пак ще решат спора. Докато ние правим от мухата слон правим. Нали, смисъл, от това, че сега просто мога да го убия това, не. Ще занимавам цялата държава тук, ще занимавам 1000 работи, само и само, нали, да не му видя сметката на това. Нали, примерно, нали, той да не ме я види, защото пък може да ме я види. Нали, какво означава? Това е възмездието, нали, отмъщение, така на цялата тая работа, да сме говорили друг път. Но при думите, които заместват действията, т.е. аз няма да отида да го убия, защото сега той спори тук за той имот, тук съсед прави нещо. Ами какво да го направи, освен да го убия? Нали? Тоест действие, директно действие. Нали? И ние го замеряме с акцио, с дума, която обаче организира нов свят на действията. Нали? Това вече, това според мен е Ханна Аренд много и липсва. Нали? Защото има едно юридическо, което така
му въртане, такива световъртежи има вътре в него на действия, които просто са тотално различни от политическото, обаче са изключително важни според мен и се пропускат от така политическата философия. Нали, не че се пропускат, но това са съдебните процеси, но някакси ето, в тая ситуация е липса. Да, липса, обаче тая. Аз искам да... Аз съм съгласен с тебе и всъщност... и, но! Ма, това добре, следва... каза и... Но да. Това, което казваш, то следва от прехода от естествено в гражданско състояние, да. Защото всъщност ти да, не просто да го убиеш, ти всъщност делегираш на държавата правото да го накаже по хопс и така нататък. Да. Обаче, аз не мисля, че залога на това, за което се говори в случая, е онзи залог, за който Арен говори, когато проблематизира действието. Защото не случайно това, което ти даваш пример, се е част от така нареченото частно право. Гражданското право е частно право, т.е. то касае отделни индивиди. Докато политическото действие касае изобщо бъдещето и живота сам по себе си. И аз не мисля, че политическото е в упадък, т.е. то е в упадък, един определен тип идеал за политика със сигурност е в упадък, може изобщо да е изчезнал, но за съжаление популизмът, възхода на популизма през социалните мрежи, всъщност демагогията, която ни обгражда постоянно, дезинформацията и всевъзможните форми на постистина и на фалшиви новини, всъщност какво са? Те са именно политическа употреба на словото. Пропагандата е нещо, което постоянно ни показва, че всъщност словото все още продължава да бъде носител на политиката. Словото дори и тогава, когато няма деяния в смисъла на акции, продължава да е на лице като мотор на политическото, да кажем, през социалните мрежи. При това с много вече няма нужда да изнасяш речи както в древна Атина, на агората или в конвента по време на Френската революция, пишеш един твит или в екс, пишеш един пост и моментално ти активизираш огромни части от населението. Да, не, ма празни приказки са политическите вече. В смисъл, това е нагласта според мен. Празни приказки, аз съм съгласен, без действия. Не, съгласен съм, Стояне. Празни приказки и ние виждаме, че в момента политическото преживява изключителна криза, но тази криза, тя се осъществява по същите механизми, чрез словото. Да, може да е празно слово, но... Да, това, което мога изпълни, искам да кажа, са акциите. Акциото. Защото, между другото, не си прав, че е само в частното. В наказателните има обвинителни актове. Може... които са същи акции. Има то са просто и специфични. Съдебните акциите срещу държавите. Ами да, това са прокурори. Има всякакви... Да, правото работи с това. Някой сезира... Някой с проблема си. Как го прави с едно специфично слово? И това слово е много по-силно. Аз това ти казвам, защото то осигурява сила на присъдено нещо. Докато политическото слово няма никаква сила. Сила на политическото нещо е смешно да го кажеш. Не мисля, нещо. Че можем да го кажем така, защото поне от гледна точка на това, виж, един твит изведнъж възпалява огромни маси се възпаляват. По-скоро сравняваме две различни неща обаче. Смисъл, тук едното сравняваме като... като крайен резултат, нали, от политическото, със сигурност последиците от, нали, този твит, нали, Илон Мъск, ако дойде утре, нали, може да създаде страшни мизерии. Съответно, чисто телелогично, нали, това си е по-различно нещо. Докато това, което Стоян по-скоро казва, е свързано с, нали, сериозността на този начин на говорене, на формалността, ако щеш, нали, на последици, това говорене. Да. Макар, че имат много сериозни последици в политиката, да приемеш закон, хич не е малко. Аз съм съгласен. Но можем, трябва да кажем, да направим диференциация прецизна. Политическото говорене, откакто съществува мисленето за политическото, т.е. да кажем от Аристотел, макар че съществува и преди него, е ориентирано към това, което се нарича общо благо. И дори и тогава, когато Тръмп говори, твитва и така нататък, разбира се, той адресира въпроси на това, което се нарича общо благо. Това, което Стоян говори, то започва не като общо благо, а като единично благо. В примера, когато двама граждани спорят. Но то има силата и може, разбира се, да многократно да надскочи тази ограниченост на частното и да премине в общото. Съдебни решения срещу държави, съдебни решения над държавни институции, съда на Европейския съюз, съдебни решения на Върховния съд на щатите, например, са действително показват точно такъв потенциал. Ако Швейцария не беше осъдена нали, по климата, делото, нали, нямаше да си мръдни но сега ще си мръдни повече. Да. И това има отношение към общото благо. Тъй, че
съгласен правото съм. Е ефективен инструмент, да. Но разбира се, пак казвам, даже в момента Върховният, ти го каза, Върховният касационен съд е поставен в такава ситуация, че трябва да развива правото тихомълком, защото нали, парламента не се справя май. И тъй като изнемощя, нали, той прави развитие на правото и почва да става нали, ако питам, а какво е това право, каква е тази съдебна практика, която стана прецедентна? Ми прецедент не, защото политическото не се справя. Буксува точно нали, така. Ма и света е силен, т.е. много динамичен. Политическо не може да се справи с такъв свят. Трябва му помощ. Т.е. нали, тази регулативна функция трябва да се разпредели между властите по различен начин. Картите трябва да се раздадат на ново. И няма проблем в това ВКС да е прецедентен. Нали, въпросът е нали, да си знаем геоловете и да знаем какво правим. Така да се каже. Тоест да знаем структурата да подлежи на контрол. Е, да, по някакъв макар, начин. Че, макар, че как би подлежал на контрол. Като променят закона и казват, че обратно, век се приема едно тълкователно решение, че е в този смисъл, те пък се утре променят и казват, не е в този смисъл. Да, да. Вие нищо не сте разбрали точно след това. Да. Така че, нали, през властите, сега това ще е за сметка на тези, доискат, на ищците. Нали, това е, значи, говорещия трябва да е ищец, така да се каже, ако иска да постигне юридически артефакт. Грубо казвам. От тази гледна точка философия и щеца се различават именно по своята ефективност. И когато един политик изглежда повече като философ нали, и демагог, защото това са две различни неща, може би и Сократ мога да обвини и не дето говорят само там ротори, ще ги нарека, че по друг повод. Но така или иначе философа, как да кажа, и това е може би и Ниче, трябва да стане и щец. Ако иска да бъде нали, през теорията си да влезе в политическия живот и да каже, искам истината, поръчвам си истината и това го прави Сократ по някакъв начин. Единственото нещо, което е необходимо, за да мога да се превърне философ в ищец, е да следва формата, така ли? Да следва просто формалността, която е на полагането на това искане. Али да яхне вълната в момента, след от 100 години тая вълна се нарича права на човек. Тоест, тя е юридическа в момента. Нали, преди е била политическа, дай да убием тук враговете на нацията, дайте война. Сега има друга вълна, на която нали, се кара специфичен тип сърф. Това е истината. Нали, в момента, както нали, говориш за на капитализъм, търговския, нали, Европейския съюз е избрал точно тези два, така да се каже, ангели-хранители, нали, които узъптяват политическото, но така степен, че в един момент то се деморализира тотално. И това са търговия и право. Или свобода на стоки и права на човека. Нали, това е. Това са двата, нали, двата хранителя, така да скаже, на те вече доста добре показани от историята порока на политическото. Нали, че е произвол, нали, юридическото се вкарва, и че е война, вкарва се търговията. Нали, това са двата големи порока на политическото и не мога да му убеди никой, че политическото е, то е по-силно, но е супер по-опасно от правото. Едно дело, нали, наистина удря, как да скаже, силно удря, но удря в определена точка. Докато политическото удря е като мачете. Удря непредсказуемо, то е непредсказуемо, да. Да, и затова по-добре лош съдия, идея знам, отколкото добър политик, не знам, това вече е сложно да е така, но... Внимай. Да не си пожелава. Чуха на дърво, да. Да, никой не си пожелава нищо. Момчета, как искате да завършим днескашния ни епизод? С читат. Ами, Тукидид е с нас от началото на епизода. Аз чудих се какво да прочетем. И той нищо не каза между другото. И сега те първа предстои да говори за финал, на последната дума да е негова. И се сетих, разбира се, за един прочут отказ от история на Пелопонеската война. Става дума за речта на Перикъл, която Тукидид предава редактирайки я малко и я правейки я така, че тя да отговаря и на характера на Перикъл. Това е сложен въпрос за речите на историческите лица в Тукидидовата история. Много е дискутирано по него, но така или иначе става дума за една реч, която Перикъл изнася в края на първата година от Пелопонеската война. Това е войната, която сблъсква двата най-големи полиса Атина и Спарта. Изключително кървава и ужасяваща война, братоубийствена, гражданска, бихме казали в някакъв смисъл даже. Един от най-големите конфликти в древния свят. Това е реч, посветена на загиналите в войната през първата година. Реч, която е известна и с това, че в нея Перикъл говори за величието на атинската демокрация и на атинската политика. И аз си мисля, че тогава, когато говорим за този идеал за политическото, което може да ни преведе през смъртта,
този идеал за политическото, който може да ни настани в един свят от предмети и други хора, в който ние да се чувстваме като приети, ние да придобием нещо и нещо да дадем, ние да споделим нещо от себе си с другите. Аз и мисля, че този идеал за политическото, който ни говори за отвъдното по някакъв особен начин, макар и иманентен и тукашен, и който не престава да ни призовава отново да се върнем към такива категории, като мъжество, добродетел, чест, сила, истина. Аз и мисля, че в този случай най-подходящия завършък на нашия брой, посветен на активния действен живот, е част от тази реч, която ще ви прочета сега. Ето какво казва Перикъл, обсъждайки атинската демокрация. Единствена тя, нашата държава, от всички съвременни държави съумява в момента на изпитание да се издигне над собствената си слава. Единствено тя не възбужда никога гняв у неприятеля, който я е нападнал, че е претърпял поражение от такива хора, нито пък кара подчинените да протестират, че са владени от недостойни хора. Създавайки едно могъщество, което е ознаменувано с най-велики дела и е достатъчно засвидетелствано, ние ще бъдем предмет на адмирации и за съвременниците си, пък и за потомството. При това ние не се нуждаем ни най-малко от хвалебствията на един Омир или на когото и да било друг, който чрез своите творби би ни доставил минутна наслада, но чието измислици в последствие биха били обезсилени от силата на фактите. Ние заставихме с нашата дързост всички морета и цялата суша да станат достъпни и навред оставихме непоклатими паметници, напомнящи за добрините и за злините. Ето такава е нашата държава и тези войни загинаха, сражавайки се доблесно заради нея, понеже считаха, че не бива да се лишават от нея. А също и от онези, които са останали живи, всеки един е нормално да приеме да страда за тази държава. Що се отнася до тези мъже, то не се е случвало, че някой от тях, притежавайки богатство, предпочитайки да продължи да му се наслаждава, се е изплашил и да е станал мекушав, нито пък някой да се е отклонил от опасността, понеже е бил съблазнен от надеждата, че ще може по-късно да избегне своята бедност, за да забогатее. Те предпочитали по-скоро да накажат своите противници, отколкото споменатите съблазнителни блага. Едновременно с това, те са смятали, че излагат на опасно своя живот за най-благородната кауза. Те са решили да се откажат от своите амбиции, за да накажат противника. Те са предоставили на надеждата несигурността на успеха, но изправени лице срещу лице с опасността са предпочели да разчитат само на себе си. И при това те са ценели по-високо това да се съпротивляват и да страдат, отколкото това да отстъпят, за да спасят своя живот. Така в хорските очи те са избегнали безчестието и с оръжие в ръка и със своята саможертва са отстоявали твърдо делото. Вие не трябва да обсъждате само на думи изгодите от мъжеството. В случай, че някой започне да говори надълго пред вас излишни подробности, които вие знаете по-добре от него и ви рисува надълго колко красиви перспективи се съдържат в това противникът да бъде отблъснат. Напротив, вие на дело трябва да наблюдавате всеки ден зорко реалността, могъществото на държавата и страстно да я обикнете. И когато това могъщество ви се стори голямо, да си кажете, че хората, които са го постигнали, са били дръзки смелчаци, които са имали съзнание за своя дълг и в своите дела са се ръководили от чувството за чест. А когато те са имали неуспех в някакво начинание, те не смятали, че за това трябва да лишават своя град от своето мъжество, а му поднасяли най-славното от всички приношения. Те жертвували за него своя живот, а за себе си осигурявали безсмъртна слава и най-почетно погребение, и то не само там, гдето почиват, но и такова, при което славата им ще остане вечно у потомците и на думи, и на дело. Гроб на знаменитите хора е цялата земя.
И не е само надписът издълбан на една плоча, който в родната им страна напомня за тяхното съществуване, дори и на чужда земя, без всякакъв епитаф, споменът за тях остава издълбан не на камък, а по-скоро в паметта на всички. И нека техният пример да вдъхновява днес вашето усърдие и като смятате свободата за щастие, а мъжеството за свобода, не се бойте от опасностите на войната. Ето защо, като се обръщам към вас, които присъствате и които имате синове между тези мъже, аз по-малко ще ви оплаквам, а повече ще се опитам да ви утеша. Понеже всички знаят, че животът е изтъкан от най-различни превратности на съдбата и че щастливата съдба е на онези хора, които като тези войни тук бъдат удостоени с най-славната кончина, а вие с най-почетната скръб. А също така и за онези хора, на които е отредено от съдбата тяхното щастие да съвпада с тяхната кончина. Много силно. А добре, тук знам, че малко ще продължим две минути повече, но в този случай това е политическо действие. Така е. Par excellence. И това е... Тук идица, война. Да. Война, перикъл. Окей. Но, утеха за умиращите, утеха за тези, които остават, почет за умиращите. Окей. Тоест, смисъл за това искам да продължа, нали, този паралел. Нали, смисъл, ако това е индивидуално действие, нали, участие в война, така че да декорираш твоите политически вярвания и там идеали и прочее да ги защитиш, в случая, нали, тези на Атина, тоест, войната в този смисъл е най-висшето политическо действие. Нали това казахме, Шмидт? Само, че ние живеем в постгероични... Само, че ние живеем в постгероични общества, нали, в Европа специално, и това... Но в култови не общества, може... където има звезди. Да, звезди, но това не може да докосне сърцето на средния европеец. Нали. В смисъл, напротив, той чуе ли война, нали, казва как чак сега, ние, нали, това се борихме да няма война. Кой тук някакъв дошъл тук иди от историята да ми обяснява, нали, че всъщност войната е нещо велико. Напротив, що не е дошъл във втората стона, вие как се умира на фронта. Нали, да види колко е велико това събитие, когато не се изправим с един шлем и това срещу другия и работи нещо, ами една бомба ме унищожава на място, като... Значи, така е, мравка. Но не случайно тази реч започва с възхвала на Атина и на атинската демокрация. И през цялата реч Токидид всъщност не хвали войната, а напротив, хвали онези, които са дали живота си, за да може тази демокрация да живее. По същия начин, както по време на Втората световна война, Чърчил не престава да говори за това как. Каквото и да се случва в Европа, ние ще се борим за Европа, защото това е нашата Европа. И това трябва да го кажем и в момента, когато продължава в Европа да се води война и когато Европа отново е заплашена от ордите на фашизма и на расизма. Точно. Ние продължаваме да живеем в момента, в който имаме нужда от Европа и да сме готови да мислим за чест и за слава. И това, което каза, е много важно. Да. Да дадем живота си. Нека да даваме живота си, а не смъртта си. Тоест да дадем живота си за тая демокрация. Това е много важно, защото, нали, ги представих тези два хранители, нали, на политическото, правото и търговият, но всъщност слагането им там е политически акт. Значи Европа е избрала да води такава политика, такъв тип политика. Нали, политика, която изисква от нас да даваме живота си за нея, а не смъртта си. Тоест, живейки да даваме това, което можем да я дадем, а не да отиваме да умираме в името на нея. Нали, смисъл, дай Боже, наистина да живеем в свят, в който не умираме, а даваме живота си един дълъг, хубав, успешен живот, нали, на демокрациите, в които живеем. Нали. Кара, че това е доста утопично казано. Не обичам хубави такива хепи ендове, но дай Боже, що ми. Благодаря ви, момчета. Това беше много по-положително, отколкото очаквах. Също да благодарим и на нашите зрители или слушатели, както и да използвате днескашния епизод. Съняваме, че ви било интересно. Това беше втората част от две. Няма какво да сложим помежду им вече. Така че тази мини-серийка, да се надяваме наистина, че ви е допаднала. Ако имате други предложения, които можем да заходим заедно с нашия Dream Team Валю Калинов и Стоян Ставро, давайте ги насам, можете да ги изпратите в нашата Facebook страница RatioBG, в Instagram RatioBG или на info@RatioBG. Също така, ако сте част от нашия Discord сервер, можете да ни напишете прямо в VoxNih или канала ни. А пък ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на Ratio.bg.
на комен черта на support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.